Здравейте! Наскоро се завърнахте от последния си изкачен връх по проекта за изкачване на всички първенци на европейските страни. Разкажете колко са те и как възникна във вас тази идея? Здравейте! Преди около 5 години започнахме да се качваме на различни върхове в България. Изкарахме статистики от доста сайтове, руски, български, топографски карти и така нататък за всичките върхове над 2000 метра. Оттам започнахме да се качваме на балканските първенци, като това ни беше така главната идея. За около една година успяхме да ги направим, което си беше доста добро постижение, защото си е доста пътуване. До всеки един си е 4-5 часа горе-долу. Оттам намерихме сайта на Ема Свенсън. За 49 европейски беше така доста амбициозна цел за нас, защото е свързана с повече пари. Нали, не е само вече да запалиш колата и за 5 часа да стигнеш до там. Но 5 години по-късно успяхме. Като успех е доста голям, защото за нас това е нещо много голямо. Повечето хора, нали, ще кажат, че има ниски върхове, високи и така нататък, но да стигнеш до там и да се качиш на някои места е доста трудно. Върхове като 2000 метра могат доста да са доста сложни. На други ниски доста скъпо. Да. В държави като Дания, нали, така нататък. И самата логистика, билети, пътуване, такси, рентакари и един наистина връх нищо, нали, или точка, която е между 100 и 200 метра, в следващия момент излиза 2000 лева. Хиляди евро, да, нали. Доколко е достъпно нещо подобно като проект за един обикновен българин и като физическа подготовка и като финансови ресурси? И като финансови ресурси наистина изисква сериозен ресурс, защото ние през това време почти всичките средства от заплати, нали, Митко има и бизнес, работи за него си, всичко отива главно в пътуване. Така че в никой случай не може да се каже, че е ефтино. Нали? И за някой обикновен човек, работещ на заплата, нали, може да се достигне, но за много по-дълъг срок. Имаме приятели, които го правят. Ние сме в група с още двама човека, които даже Дани е почти на финала. Марто почна миналата година, но има други двама човека, на един, доколкото знам, остава един или два върха. Сега там е малко странно, защото той, нали, няма снимки от тях, казва, аз съм бил там, но, нали, може, възможно е, не всеки човек, нали, се снима навсякъде и така нататък. Но те ги правят от 10 години, което е, това мисля, че е по-носимото за хора, които, нали, не бързат и са на заплата, така че не е невъзможно. Другото, което е сайта, който сме направили, е точно за това да се види логистиката, горе-долу колко пари ще отидат. Ние навсякъде ходиме сами, не ползваме водачи, имаме приятели, нали, които живеят примерно във Франция с Страхо, така направихме, нали, и Монблан и Дюфорд в една седмица. Това беше доста, нали, трудно, защото това се водят двата така най-трудни върха след този в Исландия. Нищо, че този в Исландия е 2000 метра. Много подценяван, но много труден. Там е много голяма денивелация, над 2100 метра. Има много цепки, времето постоянно е гадно. Ние имахме 11 дни за Исландия, като времето само в 2 дни беше хубаво. И само в един ден ставаше за върха, защото беше без вятър. Обикновено вятърът там е 100 км в час, което е, нали, ужасно. Никаква видимост, много опасно. Фирмата ни отряза, която трябваше, нали, да се качиме с нея. После намерихме един уж водач, който не е точно водач, той си такъв алпинист и се катери. Той ни отряза, защото сме нямали екипировка за гледчер. Изобщо беше пълен филм. Рентнахме му екипировката за 100 евро, накрай се качихме сами. Това ли беше най-предизвикателният връх всъщност? Да, защото там има много цепки, които заради вятъра те са покрити с сняг и не ги виждаш. И към момента ние все пак бяхме избрали месец, който е подходящ, все още планината не се е отворила, нали, имаше достатъчно много сняг, така че имаше пред нас също така 2 двойки, които минаха, така вдъхнаха и те кораж, защото казаха, нали, те живеят там, работят там, по глечерите познават много по-добре, съответно планината, казаха няма проблеми, нали,
в момента климатичните условия са подходящи, така че не се притесняйте, давайте смело, ние сме пред вас, ако има нещо, ще помагаме, така че нали, получи се супер, наистина там цялото това предизвикателство се случи направо по възможно най-перфектния начин, за който ние дори не сме мечтали. Просто имаме късмет, така да го кажем, за сега, за толкова върхове, никога не сме имали греда с някой. Имали сме лошо време, но имало моменти, където си викаме, бе, тук дали не трябва да се върнем, но все пак сме отишли там. Тоест на всичките ги изкачихте от първия път. От първия път, да, сме което е имали, страхотно. да. Кой беше така най-приятният връх? Монако с асансьора или? Или Ватикана? Има приятно. На нас навсякъде ни харесва, ние харесваме да ние, пътуваме. Когато човек обича да пътува, му е приятно навсякъде и плюс това ние не се ограничили само единствено до планината, винаги има и забележителности, нали, някъде където сме около големи градове, музеи, винаги има повече от не само единствено планина, много повече. Пътуваме си за по една седмица да си разгледаме държавите като цяло. Съчетавате с културен И туризъм. двете, Да. и двете, защото нали, ние искаме навсякъде да отидем, а то ти Няма нямаш как. време да се връщаш, нали, ще кажеш, добре, тук ще се върна, ама дали ще успееш да се върнеш някога, вече... Общо взето постоянно тичаме. Не се спираме да кажем така, дай да си починеме. Единствената ни почивка в държава беше сега в Швеция, 2 дни почивахме и седехме в хотела. Просто в Кируна няма къде да отидеш, няма нищо. Има един музей, който са го направили ресторант. И това е, нищо няма. А сложно ли е логистичната подготовка на такова начинание и физическата подготовка всъщност каква трябва да бъде? Логистичната не е лесна. Аз след като съм ги направила всичките тези програми за 40 и 9, айде едната я правихме заедно, защото нали, аз не искам само аз да, нали, конкретно за Исландия, нали, защото вече наистина сложно. Там не знаеш как да наредиш. Ние съответно искахме целият остров да обиколим, трябва да си оставиш време за подвърха, нали, и става много сложно. Но пак направихме, оставихме 2 резервни дни и нали, идеята беше само и главно върха. Ако се наложи, трябваше да се върнем от един край на острова до другия, което като шофиране малко като километри, но там ограниченията са, нали, на скоростта са по-ниски, по-бавно се пътува и така. Но логистиката отнема дни за някои места, за да нагласиш всичко да бъде перфектно. От самолетния билет до нощувка, до паркинги, до билети за други, било то музеи и така нататък. Нали, всичко отнема време, за да го направиш. Но ние го подготвяме много отрано. Винаги, ние в момента знаем след 6 месеца къде ще сме. Никога не се оставяме да не знаем, нали, къде ще сме, какво ще се случи и така нататък. Много някои неща по 2 пъти ги проверяваме. Билети купуваме много отрано. Реално Европа обиколихме, ние оцелихме период, в който беше ефтино. Сега е скъпо, много е скъпо. Вече цените на самолетните билети доста се Да. повишиха. До Брюксел отидохме за колко? 13 евро. Аз И качихме не 3 върха. помня Това е... всичките конкретно, но и за кондицията, нали, втората част от въпроса, да, и иска и физическа подготовка, нали, не само пътуване, да пътуваш. Нали, трябва да си за някои върхове, наистина, трябва да имаш подготовка, да можеш да вървиш 15 часа и плюс това да си качи от 2000 метра денивелация, след това да имаш сили да слезеш, нали. Има някои места, които просто Да, трябва да си трудни бърз, са. защото времето много бързо става Бързо се лошо. променя. На Исландия, на Швеция, на Финландия, също, на Елбрус. Нали, там трябва да си сляза от 12 часа, след това всичко се обръща. Почва снегобалежа, виелицата, нали, ако имаш късмет, че е по-слабо, ако, нали, в някои случаи бързо се влошава. Така И че... там извадихме късмет с лифта. Аз не исках да ходим на Елбрус, тя ме нави, половин година ме навива да отидем, защото имах някакво предчувствие, че нещо ще стане с лифта. И не слязохме с лифта и той наистина се щупи и загинаха хора. Това беше направо... Ужасно, да, много неприятно. Нека си имам някакви предчувствия за някакви неща. Сега на Швеция имах предчувствие, че пак ще стане нещо, че няма да са окей нещата. Някакво вътрешно предчувствие имах и отидохме там и ни загубиха багажа. 2 дни стояхме без багаж. И реално тези 2 дни времето беше отвратително. В деня, в който ни върнаха багажа, тръгнахме нагоре и времето беше перфектно.
ръба си се виждаше. Там интересното е, че от 2 години насам самия връх вече не е южния, а северния, защото шапката му се е стопила. И трябваше да се мине по един ръб, който там, ако нямаш видимост, е кофти, защото е много стръмен от едната страна. Трудно, без екипировка, без Да. котки не можеш да минеш. Нали? Местните хората се качват само до южния връх. В деня, който се качвахме, само 4 човека, 2 момчета преди нас ходиха до северния. Нали? Съответно и двамата бяха чужденци, нали? Подготвени. От Шамони. Единия, да, от Шамони, другия от Нидерландия, но нали, пак подготвени с котки, с екипировка. Никой не отива така там, защото нали, опасно е. Кое е най-запомнящото се преживяване от всички тези върхове? От всяко едно преживяване запомняш някои моменти, има интересни, да. Примерно най-много сме страдали, така да се каже, Румъния. Там беше епично, защото единствената ни държава, в която тръгнахме, нула организация, нищо. Само багажа сложихме в колата и тръгнахме. То се оказа, че август сме оцелили, просто не сме се замислили, голяма Богородица. Румънците, те са много набожни. 4 дни празнуват. В планината. Като стигнахме на езерото Бъля, нали, то беше вечерта, при вечер стигнахме около 9 часа. Значи, все едно беше през дена събор, стотици хиляди хора. Ние си мислехме, че ще намерим в хижата места. Преди това въобще, само като видяхме, ни стана лошо. Следващия момент, то вече е мрак, гледаш, много челници слизат в планината хората, нали, а то вече става 10 часа. И аз се усъмних, викам, нали, сега ние знаеме, маршрута е дълъг с много денивелация, обаче чак пак толкова, нали, късно да слизат, стана ми много странно. И на момче и момиче идваха срещу нас и малко ги разпитах, нали, в колко часа са тръгнали. Те казаха, че закъсняли, тръгнали в 7. Викам, ало, ние трябва да тръгнем тогава в 5. Аз не може да слизаме в 10 часа. И там беше предизвикателството, защото се наложи, спахме в колата. Никъде нямаше места. Нямаше места, ние не си бяхме взели палатка, само добре, че имаше... Аз по някаква случайно все така бях взела само спалния ми чувал, се завивахме, дърпахме го натука натам. И 5 часа вече, то спане силна дума, 5 часа станахме и там един имахме съсед, беше на палатка, тръгна с нас пак едно момче. Горе-долу, нали, на време тръгнахме, защото като километри, аз не го помня какво беше. Много като километри и нагоре, надолу. Да, те имали една хижа по средата на маршрута. Аз се обаждах, той нямаше места там. И накрая успяхме, 9 часа слязахме благополучно. Пак имаше много хора, нямаше места за нощуване, оттам като тръгнахме с колата, цялото Фагарашко шосе, смечките. Да, го слязахме. Даже един мечок огромен беше заспал на платното. Добре, че нали слизахме на много ниска скорост. И се порадвахме и на него. Успяхме чак в 3 часа в град Враня, намерих една свободна стая в хотел Рамада. Направо натам се отправихме, беше направо. И до там с над 100 км. Ни живи, ни умрели, такива без сили. Имахте ли през целия период някакво опасно преживяване, нещо, което дори е било живото застрашаващо, или сте успявали предварително да планирате и да избегнете такива събития? Това няма как да го планираш. Това е в повечето случаи пак е на късмет. На Мон Блан трябваше, тя измисли да минем през 3 върха, който е алпийски маршрут, защото оттам трябвало да се качиме на върха. По-красиво. По-красиво е, да. Там си беше доста опасно. Отвесно, катерене по ледена стена и изобщо доста труден маршрут. За Дюфора е хубаво, ако човек иска да се качва, може би да отиде лятото. Преди, и аз съм виждал такива хора. Лятото съм ходил с котки на Джумджиев ръб да минавам, за да свиквам да хода по камъни, защото ръба на Дюфорд там е доста отвесно и там сериозен връх е. Трудно, може би исландския беше според мен най-труден, чисто като издръжливост и като
И като логистика, и като всичко Като беше цяло най-сложно. планините, високите планини, и не, дори не чак толкова високите, планината изисква внимание. Не можеш да ходиш и да не си концентриран, особено когато има опасни участъци, нали, по-технични. Особено в друга държава. Трябва много внимателно и предпазливо да се движат хората. Ние никога не подценяваме, дори най-ниските да са, защото все пак имаме опит. Аз, примерно, от 2013 година съм тръгнала, нали, по планините. Обиколили сме и с Митко, и Рила, и Пирин, и навсякъде, нали, те хората може да казват, те къде са тръгнали. Ние сме ходили, дори ако щете, в нашото Трънско стотици хиляди пъти и тук на Витоша, и на Голбърдо, и навсякъде сме ходили по много пъти. Не да не сме ходили в България. И Все пак любимия ни връх е Трънския Матерхорн. Драговски камик. На тебе, да. Където и да Аз съм обичам ходил, там... Пирин, примерно, но като цяло има, опасни места, примерно на Лихтенщайн. Граушпиц. Трябваше да между качим и малкия. и големия. Минахме ръба, наистина е ужасен. Тесен, Много ронлив. тесен, малки камъни, които се ронят. Аз направо изпаднах в ужас там. Това беше много психологическо там за мен. Не ми допадна хич. Аз като се качваме адреналина, ми се качва и това с трудното психическо го пропускам. Да. Има ли някой връх от тези, на които бихте искали да се върнете отново? Аз имам два, които съм повторила. Нали, те е чиста случайност. Не, нали, някога преди години при екскурзия съм ходила на Сан Марино, така че там за втори път. И на Гърция, на Мусала си И ходила на Гърция, доста пъти. да. Мусала не я броиме, нали, тя си е наша. Ние сме ходили милиони пъти, нали, И да се зимата, и каже. лятото. На Митика бих се върнала. Има още един маршрут по-катерачен, който ми представлява интерес. Бих се върнала за трети път. Иначе... На Словения е много красиво. На Словения е красиво, да. Минали сме по най-дългия маршрут, за да може да видим нали, колкото се може повече от планината. Там пак е интересно да се върнеш. Навсякъде е интересно. Да, Защото има и какво има. да се види, освен планината. Не отиваш просто Алпите са за един изключително ден. красива планина. Там, където и да се върнеш, просто гледките са величествени. около Грозглок, не На около Гро- да, и там на два Цукшпиц пъти съм трябва да се ходила. върнем, за да направим ферата отдолу. Цукшпиц, да, германския връх също, той почти 3000, няма 2940, малко по-висок от Мусала, но пак Нямахме време там и се качихме Да. с лифта. и аз даже за него два пъти съм ходила преди това, но нямаше, времето не беше подходящо. А защо оставихте Финландия за последна държава? Лесна ли беше или просто така се случи? Така се случи. Никога не сме ги подреждали кога ще се случи. Винаги сме гледали кой месец е подходящ за даден връх, кога искаме да го качиме, нали, да не е опасно за нас, защото вече природните условия и климатични се променят и някои върхове, примерно, ето сега в момента гледаме новини от Алпите, не е подходящо. Ако преди 10 години се качваха юли, август върховете, сега вече юни е месеца за изкачване. След това е много опасно. Постоянно има жертви. Всеки ден казаха, че на Мон Блан нали, загиват хора, което не е не окей. само Мон Блан и другите високи върхове. Така че и избираме най-подходящото време за някой връх, кога искаме да го качиме. И заради това няма града, реално. Да. Нали, и голяма доза късмет. Имате Тишо. ли някакви бъдещи планове за нещо подобно? Ако иска да обиколим света. Направих един сайт. Грандиозна След като мечта, амбиция. след като направихме този проект, нали, успяхме да станем първи заради късмета, защото навсякъде имахме късмет с времето. Иначе, както казах, има много хора, които им остават малко и са на финала почти. Намерихме сайт на един американец, Ерик, той е професор. Той се опитва да се качи на всичките държави членки на ООН на най-високите върхове. Те са 196, той има към 157, което е доста
добро, нали. Аз не мисля, че ще направим 200, това, нали, ми се струва непостижимо дори на мен. Да, но той от 2010 година е започнал това нещо. Това са страшно много години. Той е и много смел, по Африка е много опасно, аз сега чета много, гледам за държавите, има държави, които... Западна Африка, повечето държави са опасни, не за Например, за туризъм. гологлави като мен е опасно, защото шаманите мислят, че главата ти носи късмет и могат да ти я отрежат и така нататък, нали. Но ако успеем да стигнем поне до 100 държави, аз ще съм много така доволен. Сега имаме планове от другия месец, отиваме на Армения, след това отиваме до Египет, разглеждаме Оман. Тук заради Близкия изток сега изток отпадна. интересен, но да, примерно в март месец бях организирала Йордания, тя отпадна заради войната. Близкия изток е достижим, но просто въобще не в момента, даже никой не може да каже кога нещата ще бъдат там спокойни и мирни, да може да се пътува. Проблема в момента са скъпите билети, защото да отидеш до Белгия едно, да отидеш до ЮАР е друго, нали? Да. Вече билетите стават много скъпи, пътуванията ще станат по-редки, няма да е всеки месец, както бяхме до сега и ще видим какво ще стане. Имам идея, горе-долу, направил съм сайт, там съм ги описал всичките тези върхове. Сега, нали, сайта не е много пълен, защото нямам време да пиша. Доста работа имаме, сега е сезона, лятото е, аз се занимавам с климатици и няма как. Но като дойде момента, се надявам да опиша всичките тези, които сме ги направили, защото когато го прочетеш от първо лице е много по-лесно да се справиш с това, отколкото, нали, да търсиш хора, как да отидеш. Целият този труд, който тя го е правила, реално ние го описваме и така. Хората, има хора, които ме питат редовно, нали, къде, как да отидем, това, онова, за тези, които не съм писал. Мислите ли за издаване на книга? Мислил съм го, но това ми се струва сложно. Не съм много добър в писането, не знам дали ще се получи. То вече всеки за да издава и книги малко идва прекалено. Може би сайта е достатъчен, като за първо време така. Ако направим вече повече държави, които са по-интересни и така нататък, нали? Да, защото, пак казвам, ние се опитваме да се качиме без водачи сами на повечето места и така нататък. Реално сме ползвали един приятел Страхил в Полша за Герлахов, а не в Полша, в Словакия за Герлаховски ще ползвахме един поляк. Там така са го регулирали, че ти сам не можеш да достигнеш, пътя е затворен, не може да достигнеш. Само водачите се качват с бушчета. Само водачите с бушчета и техните клиенти. И като цяло и върха е малко техничен, да. Нали, има много случаи, в които когато сами тръгнат, хората правят грешки и застават там на някоя скала, те не знаят откъде върви маршрута. Малко е, нали, макар и по-нисък върху. Защото искахме да се качим от по-красивата му страна, пак, нали, не. Иначе отзад има почти пътека. Татрите също са много красива планина. Словакия и Норвегия са държавите, които са ни направили най-голямо впечатление. Норвегия е много красива, изключително красива. Единствено се кара бавно. И там също върха много добре ни се получи. Май месец избрах, за да се движим по сняг. Не ми се изкаманите е неприятно, така да се каже. Халти много го подценихме сега. Халти, много камъни, да. Няма пътека. Да. Ние очаквахме да има пътека, широка, така нататък. Гледали сме няколко снимки. Оказва се, че тези пътеките са само от финландска страна, само че там е към 50-60 км и се прави с палатки. Ние, нали, не носихме палатка с нас, така че решихме да се качиме от Норвегия и се оказа, че маршрута е 7 км камъни, които се движат. И трябва да си внимателен. А пък трябваше и бързо много силен вятър. Прогнозата беше за много силен вятър по обяд и точно когато слизахме вече около 12 часа ни застигна ни вятъра. Но поне беше хубаво слънчево, облачност, със слънце, не някакво друго с дъжд. Взехме си шампанско за върха. Почерпихме хората горе. Да, за завършване на проекта. Да. Много ни се радваха финландците. Имаше на върха, дойдеха 2 момичета и 2 момчета и още една двойка и като казахме, много се зарадваха. А тук в България какви са отзивите?
Български. Имаме приятели, които наистина се радват, гордеят се. Имам колеги, имам една колежка, беше спортист, тя така някаква... Ви казва, ако преди 10 години някой ми беше казал, че ще стигнеш до това, нямаше му повярвам. Нали. Има хора, които много ни се радват цяло. Но Наши повече близки, да. И За познати. другите ние няма как да знаем. Кой както желае. А Еверест цел ли ви в крайна сметка? Еверест, Канченчунга и К2 са Държавни първенци. държавни първенци по принцип, така е. Не знам защо много хора си мислят, нали, че това Еверест като качиш, това е най. Чисто логистично... Най-високия връх на Да, планетата. така е, но Не чисто малко. логистично е много по-лесен, отколкото да отидеш в Исландия да се качиш на върха. Логистично, нали, физически, да, трябва да си подготвен, но трябва да си подготвен и с много парички за там. За съжаление, няма как. 8000-ниците изискват средства и то сериозни. Хиляди, стотици хиляди. Всички българи са имали спонсори. То няма. Никой не отива и така. На Исландия преди нас се качили 3 българи. Няма други. Даже нашите приятели, които... Да, ние сме, след тях, ние 4 българи. Има ли бяхме. някой връх, на който да имате информация, че сте първите българи? Не, това няма Не, кой това да го... Много... Няма такава статистика. Да, но като цяло в Европа всичките върхове са изключително посещавани. Нали, туризма си е масов навсякъде. Няма Хубаво е, някъде. като ако някой реши да го прави това нещо, да се цели в събота и неделя. Ако просто не се чувства сигурен, защото тогава винаги има хора от държавата, които искат да се качат на най-високия връх на държавата. Ние сме гледали, нали, не само заради това, гледали сме го, нали, чисто от към отпуска, защото да пътуваш всеки месец не е лесно. Нали. Гледаме винаги да хванем събота и неделя. Да, малко намаляваме Дните. дните от отпуските. А Еверест, ако някой ни даде пари, ще се качим. Така да го кажа, предполагам. Ами Късмет надявам, имаме. Ако се намерят спонсори. надявам се подходящи хора да чуят това интервю и да се свържат с вас. Не знам, просто си мисля, че не ми е някаква като цел мечта или нещо такова. Мен ми беше много по-мерак, примерно, да отида в Камерун или някоя африканска държава, отколкото там. Не знам, нека си вътрешно така си го усещам, може би. Не казвам, че е лесно в никакъв случай. Много изключително комерциално е Хималаите, пашки, задръжки. Сега този Георги, аз много се и- накефих, като се качи на Еверест. Той много така личи му, че е позитивен човек. Не е Да. един човек, когато, нали, го видиш, ти го определяш по някакъв твой си начин. Аз за мен ми харесва като човек. Надявам се да се качи навсякъде. Той добре се справи. Но пак трябва да имаш късмет. Да. Дори и за там пак трябва много късмет. Не е само физическата 8 подготовка. хилядниците, аз ги разбирам по друг начин. Харесвам старата школа, алпинизма истинския, малко тези туристическите изкачвания не са. Но това в никой случай не подценявам, нали, човек, който се е изкачил, той е положил изключително много усилия, тренировки и така нататък, но пак казвам, харесвам старата школа. Меснер, Бонати и така Но ние нататък, няма да не ги стигнем до там. цитирам. Да, ние нямаме Изпуснали такива, сме момента. Да, нямаме такива качества и така нататък. И затова си ходим Живи по и Витоша. здрави, да. Живи и здрави, радваме се на планините и така. Благодаря ви много за това интервю. И ние И благодарим. ние благодарим.